Пошли. А? Могу там за нас снимать. Можешь? Фамилията, бе. А това записваш ли ма как говори? Да. Правиш компромат? Я? Ти почна като баба ти. Я. Окей. Червената на къде? Окей, Вайо. Окей. Наляво. На меня как вика, знаете? Как? Рум. А? Рум? Да, не вика румяном, рум. Използвате ме една топта чика да тук, бе. Другия не може да използвам. Вайо е яло едно и също говори. Вайо, шезе, вайо, шезе. Окей. За вашето добро настроение. Не, Хеви метал. не знам, ти обаче много извратена музика слушаш. Всяка музика, Как която бия, ми чалга е извратена ли? Точно Тие бия ям кюфчета, пужещика. пожат цигара, И хубаво, че нямаш още една ръка говориш по телефона. На къде сме? наляво. Обаче не помниш пътища ти. Ми няма може от тук да се... Не може наляво и вдясно. Не може никъде. Защо не може тук? Табелата, бе. Или там. Пътя за призовък. Може за по-направо. Мале, Жорка, знаеш какво стана? Днеска, знаеш какво се замислях? Ще влизам в смяна с хора, дето ни пушат и ни пият. Редовно. Аз ти казах, че това е голям проблем. Аз патях известно време с такива хора. Това викам, ако ми свършим запалката край. От тук има почваш да пушиш. Аз затова се подготвях с по две запалки, с две кутии цигари. Има, трябва да пушиш. Връща се от смяна и седа самчек на маска. Седам самчък, това той ми подбира няколко пъти. Сядал съм. Бата ми хора, Самчък се ляга, човек. Твоето ли хора беше, дето го играха си навече? Аре, какво стана, Често 6 часа и батка? 6 часа ме дигна да карам първа смена, не припадна. Тогава мисля, че първа път да победа. Двамата бяхме роби. Дето няма докъсно. Двамата бяхме, аз съм надумках и ти пи, ама аз бях много пиян. А, ти въобще не реагира. Да, де си идва да ме вика. Става и вика, той момче припадна, викам, какво ще го прави? Ще го карам някъде, викам да бърза помощ. Викам, няма да... Трябва някой да го замества. Няма шо. Ама Вали вика, не е адекватен, вика, не може да стане, спи. Тогава пак се ляга и докъсно ти да се разделява, къде. Излизам аз и Сонята, червената, хвърля яките мекта, запретнала ръка и тя топката. Излизам аз такъв сънлив. Викам, чакай, сега ще се обичам. Тя е окей. Окей. Ти на кеф? Окей, вика. Как не е на кеф, само съм ти. А той направо той да може да записва ли? Виждам, що е това. Може да заснемеш някой полицай, като даваш на швед. Примерно, да. Можем. Брера. Но не беше това. Брера. Хубаво е. Колко пари? Колко? 20 000. Да, Колко е? е така ли се е видял, викаш, ама малко. Не. Врат. Не е така. Искаш да обърна. Не, какво беше? Гети ли? Как го нарека? Жете, да. Точно е. Нататъка, нали? Ясно. Колко и часа някой може ли да каже? 21 точно. Един ли? Охо, ние сме в норми. Давай. Обаче, Румба, да знаеш, е тук единствения магазин, който най-много ми харесва е Мето. Огромно. 4 пъти по-голямо от нашото. Тук ще. Сега ще го видиш. Аз съм ли Да, аз съм. Ходили сме. Ходили сме, да. Колко взимахме? Едно вино бяхме натипал там, май. Да, го върнах. Върнах ли? Ти ден го беше натипал, го върнах. Що?
Хоцаха май неща. Защото майка... Не, видяхме едни наденци, такива неща. Его нет. Свекалки улицы. Кажу, Мария почерпиха за първа заплата е там този чупен чините. Тя аванс. Той ще посърни. Направо си тръгна. Коста, за да ска се един цяло. Не да сменям. А? Сменял ли си на маслото в кучета? Да. Сменял ли си? Колко по-ето скъпо? Мога да ти кажа колко литра взе. 2 литра. Ще е скъпо това масло. За направо сме. Касна си. Ние минахме вече, че... Ей, тук е ябълката ли ще Ябълката, ябълка май. Не, то гроф ли са подигравали? Не? Това друг. Това гроб ли е? Не знам. Паметник някакъв. Той тя веднъж имаше лятото. Не Да. има на града. Е, Гледай. Какво магазин имаше? Алди. къде бе? Е, там по тази улица. Има още има Алди магазин. Има, да. Веднъж с кога бяхме и Пешо. Аз Пешо и някой си. Самолети. Да? Проблемни са тия цигара, що бе? Проблеми няма. Аз имам 3. Аз имам 6, а ми се станат 5. И там те ще стигнат. 5 за 5 минути ще стигнат. Ще стигна 5 сега да ти кола, бе. Проблем няма от да взема. 5-6 евро. Ще даваме ние козака за ево. Аз съм сигурен. Емо ще ме изгони. Няма да я. Има едни от 2 евро, ала, Жорга. Добре. Поречи. Малки тия пак от сега. Куци Аз големи. им дали една... Да. Той да се помогна, като слиза на работа и да ремонтираш. Коден те гледам аз ги извървам, че... Обаче бекчето хубаво ми скъпо. Скъпичко е малко. Какво беше за 59? 90 цента. 87, беше 69. 89. Ама бискотиката? Тиката 25. Тиката нощ ще вземеш пътя. Евро. Ти ще я взема. Сега ще я фърля, ще я фърлям на емо колата. Емо после ще я сдаде. Тя майката си Схеми ли? схеми само. После не се ждеш, моите брат. Моите би. Това моите. Това моите. Моето. Той на кого и моите пари. Чак кръщата беше него. Как се ремане имам и за те дървета. Така и не казахте, купите да бъдете. Сега, аз обикалям сега някои от дървета и ги бера и си ям сега. Той обикаля обаче други и ги еде. Тях и да, събира и се черпи един друг, обаче никой не казва неговите дървета къде са. Ама аз научавам веднъж от някъде, като обиколиш там много, но други не. Другия ден го черпа с него, тя куши. Ка намерил си мой дърво. Намерил. Стар мъж е цял петър.
нагоре много рядко съм ползвал. Там се окрета рядко. Да. Искам да кажа, нали, за такви сколи, нали, някакво ползвали се в сърца или в вътрите може да ги хващат, ама някой ги карат. Някой ги хващат, ама някой ги хващат. Спарталите, това садите и Това е неравния път, къде имате по-равен път, че да дойш как че е за прехвърли колата. Ама не се Ай, дето Гария. в Чехия в магистрал. не са това още. Зърма, как ще карам след това с столица, карам. Знаеш много скоро се област. Проблема. Пътеца са въдат 6 пъти повече от пътеца. Тървидата, че ако ръкнеш от пътя, те беше съдър. Няма проблема това да са въдат. Гледаха в Биборца такива кадри, гостинско. Катастрофа. Събират бивайте, но чувал крага на звезда и. Той в началото всичко с унификация на гарите са въдат. Бережна катастрофа беше на някаква скала и газ. Няма и 100 коли. Как да не влиза, пълна една място. Искаш да не спаза, да е това. Сега спава, освен спомен няма. И аз като викам ти стига да едиш, колко кажеш, аз съм мял. Нали? Аз кога съм спал? Ние сме два път сам. Да се спава има сори. Като не е става, но този път не слизам додолу. Това два люкът ме подвиля пак. Къде не слезна до долу? Днеска не слезна додолу, оня път слезна. За кое? За миенето, бе? Не, За това за смяната. за смяна. То са хили. Абе, не, то, аз още разбрах, май, че те ще стане работа. Стържим ли, да? Яхта. Малко. Колко записва това, ема? Много. А? Много. Само те и тя може да ги напомня. Удобница. Колко ти огледа картата? Колко си? Според паметта, ако не участваш. Значи на тази карта в момента имам навигация, която е... Сложа една масичка на кухчето и сам се снимаш се държа. Да, напълно спираме се и тук. Спаваме, колко време си взимаме, Сядаме. за място няма се държа. В Англия, като се разкарам край плажа там, пред океана, и едно пущенце, тако са, нали, ама туристическо пущенце. И те спрели на, както те асфалта и до банкета до тротуара. Спряло, нали, и Туристическо край него. пущенце, тип Гледаме кемпер. през прозореца, една бабка или дядка седнали, и масичката вътре, те през прозореца, гледат си морето, пиват си там, хапват си. Аз така ще се опитам да го направя като Като караванка на горе. Те си седят вътре и гледат си морето. Вътре количка да хапнат си морето. Аз всичка се една отивам. Даже ще служа една душика да плащаме това. О, ние тогава там ще спим, бе. Това е целта. Долу до дома зала го скроя, а право слизаме. Той го влизаме и слизаме. Само ще ръка на Соня, като ти трябва да чукнем. Окей. Къде то залагал, да? Кара, бе, ще ти кажа, бе. Сега за той записваш пътя, да знаеш къде. Маля, ще ти покажа пак какви агнета се пикат, прасетата. Маля, бе. До голямата лета, стъчно дали в стъчната лета е направо. Направо като следиш от него. Направо между групите да обядваме. Да, може би. Румен го се забави с майките.
Бърза закуска. Някой път нарочно жорто гледам, пушим се, викам, какво да правим, трябва малко след да се запая, почвам там. Заприказвам с Соня на Лари баща му, викам, чай малко, жорто да му изкушна цигара. Той, знаеш какво прави, Валю, тя съвсем се оплаква. Застава на дупката там, дето зад краите и става грозна физиономия, плаши краите, те не отиват. Стоят долу там на шахтата на решетките и гледат го и той карай ги с край, карай ги, май не са оттам. И се речества да я подскачат. Те плашат се и се връщат, викам, те си Коли вика, той да се обаче, той да се обаче пак е на работа. Нощи Мишел, като видя, че кара майките, бързо гледа да обиколи групите. Але ето имаше баяка на банка. Аз седях по-рано и Тук е, да ги валя. Питам там. Не съм ги видял. Да видя дали няма някой крави, тъй ходят нещо. Да се тръгнем всички. Някои дета и лежат съмнителни ритва ги дали ще станат или няма не станат. Дигайте. След шморцуйте. Кристиан, как кажеш? Шморц. Обаче Кристиан много български думи знае. Много, да. Петя много учи. Днеска иди при мене и викате, Жоен, как вика, таблет, боли, вика, забор, болива, знае, боли, каквото и болива. Толкова боли, таблет, да глътна, разбрах това, папче. Преглътна заедно, не? Петя го знае да глътна. Люй! Бял там не бива. Напред, говориш, да, се бъде. Не, гледай тук отясно. Тук е кончета има. Не са ли хърбави крави? Видях и аз. Сега то спознавам ли в жълтия кон? Дали участва в Отясно, да. Тук отясно? Няма бяла Станция? Не, Няма бяла грива. Английска вода той. да. Та ли нашата везната? Хала, палка. Има и бензинчика, ма. Няма. Истински камерон козър. Да, ще беше. Аз мисля някой стопирка. Камерунски ли? Да, там пак имат. Значи той село имат камерунски кози. И тук от тази страна има, и пък от нашите села там имат камерунски овце, пак те пък нямат кози. Са ли камерунски И овце? една котка има тук с Майлецка. В Англия обаче много рядко мога да виж те пуща котка или пуща куче. Няма, той тук няма кучета, ама... Няма как да донце малко мяр тук се навали. Че ще ги лут веднага. Ще ги фанат до приюти, ще ги закарат, ще ги манат. Те още казват за приют. Аз знаеш какво сега, чуем в Русе, на една изложба там на Гълъби и гледам едно куче, ама такова барачесто. За лов става, такова да се научи. И реса го. Викам, той много ще стане за прасета и сега трябва да го гепнем. То бездомно там по улиците. Обаче лапитите от един блок там хранят го и не бабички там милват го. Нали, тяхно там, не че тяхно, и там стои при блока и те го хранят. И сега как да го вземем той куче, как да го вземем, чудим се. По една река им лесна работа, един приятел на той казва, сега ще виж каза как става. Дърпай бусата. И дърпаем сега бусата, спирам там. Така Джони, фащаме кучето, отварям го. И ние сега, какво правиш, кой? Спокойно, ние сме зелени Балкани, ще го вакцинираме, ще му сложим такова на ушенцето, ще го върнем, той ние сме от общината. Добре, ама пак тук ако донесете до нашия блок, да не се изгуби. Чакай, отварим буса и газ, айде премойте, айде уморите да гони пресета. Балкани. Да гони свините. Стържам кобра. Варна на Оцерския плаж 2 лебеда. Един приятел от Варна викам, фани ми 2 лебеда, трябва. И той сега вика, добре, чувам. Чуват се ето разправя. Чувам и вика,
Те даваш там на закуска идат, излизат от вода да идат. Викат двама си приятел, гепим по един лебед за шията, в мишницата, обаче един каза, дядо си баби там, като нападна, какво правите ту, достайте жутинките. Развикаха се спокойно, ние сме Зелени Балкани, сега ще кажем логическата, че ги вакцинираме, нам какво ще обяснява той. Добре, момчета, добре. И вика ги гепнах виката и пред очите на 20 баби и дядо си. Сме Зелени Балкани, по защита на природата. Аз на Зелени Балкани съм вузел едно влакче. После го заморли, ама то било влакче. Виж как им шумята и тая елина. Да, тя поята е така. Що? Това за месодайне. Белите града, жълти. Да, жълти. Смята ли, бе? Имаме и такива три. Ти не са много хубави. Са много оригинални, с бяла глава. Кът Петя кравата. Знаеш ли кое е тя? Коя Петя крава? Сега е в първа група една. И с бяла глава. Бяла глава. Смянтал. Виж, каква е да? Само тя набита, само вземе месо. Има и една такава в трета. Ма те са няколко, да. Ама ние преди имаме, тя сега няма. Ама със салагово и с бяла глава сваля каштани като цепа. Вчера Вчера пак го гледам с нощи такъв един да оправя дебел като бидон. Като тибетски як. Като зебрите са такви стебели. И съм с наредата, шефа ще каже, това е тази зебра, откъде дойде от Африка. Ама няма нищо общо с кравата. Прилича крава обаче. Съсева влизай, Соня при меня проверя за мастица. И го гледай, и те му пипа краката мисъчна на дуче. Вижда, че големи коледа. Намаляй, вляво за виоли. Тя нейната, нали, тя каза, че тя ги е запложила. Тя ги запложила. Къде е замъка, виж ли? Плакенбург, Ай. Къде да снимаме замъка, къде отиваме, не знам къде отиваме. Аз знам къде отивам. Да пиеш бира с кифтета. То няма бира вече. Има един стек. За колко ще прескочим дори да лапа. С бялата да върнеш бутилките. Само да разправя един случай тук. Спешо идиота, чуваме тук една нафта. Взели сме една нафта. Пешо там в някаква туба, цигания е голяма. И вика, ева, Митото е навили да я сипем в колата. С вас. Мито с нас. Ама да го елиминират на страни. Къде отивате? Абе, малко човек тук ни каза една ферма, ще идем да видим. Чакайте, не. Там будака спрява в той, като стара тулата в водата. Всичко стана нафта, към пишва, дай бързо да съм. Ами от тогава не съм идвал тук. Къде му е купо? Не го виждаш. Това не му е купо. Ама е купо, бе. Аз не съм пусна. Да, е там, като минем моста, спирам. Ага, има и мост. Мост ми, къде С селските замък сега. Може ли замък? Ние лятото идвахме тук, много красиво беше лято. То замръзнало. Замъка и езеро има. Истински замък, бе. Това е Хитлер на резиденцията. Истински замък. За гостимата. Сега ще ви покажа как се снима. Знам много ли бактерия. Това е гликова. Тук в дясно вече, стара си място. Тук е стара архитектурата, е там. Не е така? Да, идеален си. Това е кеф обаче. Тук е тераската ти към... Къде отиваш, бе? Така, някой ако ме запуши, това... Къде продиш на минишката? От жаре, да мога да маневрирам. На дънно. През амфибия, алфа. Един път съм ял риба на черба, ама... Става си представя. Леко да не стане някаква била. Цопни, вле.
пеше ритм на цубите и мама му да еба, то Мичо Буклук да еба. Ядосан. Чини, що? Ами се напиш кода, бе? Не, с Нанко. Съня, с Нанко бяхме, защото после са сърди сумата и Нанко. Страшна разходка. Благодарим ти, Валя. Аз благодаря от името на колектива. Да, зашерим лидовските благодарности. Ма не беше много хубаво. Аз съм много добре. Той писна да снимам маратонки в Рено. Валю с маратонки отпред отзад. Големо десто, ако сте за снимката. За алка. Доста едра. И как изразахте после? Да. А? Големи на тия машинки ги вали. Жалко, че нямам живко да ти го покажеш. Мога гукам цигурил. Ти как съм наричал този замат? Стана много голема. С баджу гледахме двамата. Това какво е? Картофки ли? Имаше бая такова. Картофки ли? Там дъвките ясно. Сложи максимално всичко на масата. Максимално всичко тютюни консерви сте наредили. И само ги виж една чаша с трибуркана. Това максимално всичко. Една чаша с трибурка. Да бе, екъде? Един, два, трибуркана. Вале. Аз съм много година специално пусках от 10 да ударя на дистанска чаша да се с бурка. Малена, право спирай тук. Съм на уния главния път. А къде сме сега? Надясно сме. Държаха да снимат за спомен. Това на нова година пак. Съзнахме дено и години казахме също. Да бе, едната пред... Да. Чакай, що му будалка? Това е 2 часа през нощта, бе. 2 часа и 9 минути. Това няколко пъти сте слизали. Ние сам 2 тъпа си захме, май, бе. Само 2-3 пъти. Всичко максимално. Това Пешо ги прави тия цигани. Пешо е бил тук 100%. Да бе, тук ще някъде. Това, бе. Той има снимка, бе. Бах, този човек голям корем му прави. Голям корем му прави тук. Помниш като дойдохме към Пешо? Пешо, какъв слаб Пешо. Да. Там беше. Всякът от кой ми какъв корем, човек му... Един стана разпуснат така като сон. Щесо е бил вънка на работа, не? Той взе шампанско от джоба и отиде да продължава с кредит. Това един поех на ръката, ако иска да видя тази. Да. Така се отивам в кухнята по така на гледето. Ще има, че си бил успешно на много. И го жив, което е, мома ке виде като стане. Ще кажеш, че Литва. Кой? Жив, само го виж. Виж една стъпка. Падни по гръб още малко. Тук кой ме е снимал? Самоснимачка батка. Да. Не мога да наведа да го имам. Така е, да. Има чискат голят с тази манта. Баш мисаря. Кобачка ти транжори. Транжора ми е така. Старото куче и то всяка нова година е толкова коордизал там до нас. Край шампанското. Него е да мамичка. Йоне, хитрия пак. Сега нашето шампанско няма да го варим. Аз го взех 2,50 или колко беше. Ще изпием кама Анджелика. Абе, ти идиот, то не е за напиването.
ще умреш, ако сам пиш с шампанско. То сняг къде е, тук фермата, бе? Да, това път склозовеца. Да, деца колите сега. Да. Фърляйте махници. А пак тогава и така беше валяла, но бая на тръпа тук. Охо, батка ще тя направо нагласени. Не, бе, тук много барбекюта има, много работи има, бе. Това село пък не знам какво е. Порта бъдат изпотъкват. Те е то ли едно време на черноморските скаравани, бедните германци. Изпадналите? Изпадналите. Точно. Ти гумите ли опират, нали? Да, пират под каунтите. Що нямат. Не съм го забравя, не идва, не ми правиш впечатление. Отвикнал съм му. Влезваш в биостанцията само да проверя за една машинка. Е така вляво завираш. Тук първата. И те обикаляш. То виж ма Керхер тук. Той има и четки, той е задължително. Той е. Да. Тая уж къде чака. То с керхера в смисъл да се мокриш колата. Не сме открехнати. Е така. Не там до къде. Входа где да му да скажеш. Абе, Жорка да обидем се за машинка. Машинки гриш с какво лъжите. Вижте и какво. Тук ме едел салам или? Едел шаре. Сахне. Едел кушевче, едел салами. Едел салами, ма вече не е едел. Да, тия спомки я спира. Але, страшно. MG-ето е. Там е на средата му. Стъкло. Там вътре ще бъде затрачена. Тук е дело. MG. Давно за да го избухал. Е, това е британско зелено. British Green. Не MG-то отзара. Тъмно зелен. Ама само цвета ли? Да. Виж, тя колата и тя е британска MG. И докато се разберем, майко... То става бата. Ами няма, ама много зор биш докато се разберем коя машинка търсим. Млайне, дай този филтър. Сега би дай филтър, не, няма да ги купувам, ще показвам. Към Берлин, нали? Ама, Жорка, знаеш какво да направим лято? Вземем по 10 евро, сядаме там на една беседчица, так, 3 рибки, 10-12 евро за риба и вземеш 10 евро за бира. Цял ден ще си пикаш бира, си топим краката в водата. Лятото и аз, много е хубаво. Защото е хладно. Много ден са пъни там, за да виждаш наляво. Да. Аз мога да свърша. Можеш, бяго.
За колко ще стигне? Да, найти един духа пътища да види. Това пред това учиш. Кюрито, така вляво. Км в предзвък. Кюриц. Курица. Нанко много ма кефше, какъв идиот беше. Румба, с тебе бяхме, когато пихме бирец с кофтета. Ходим съм в някой град. Към кой град? Чакай, на GPS-а варите 100 км радио с град. Казах Хамбург отивам. А, Хамбург, тръгваме на морето и кажа, чакай и сме на работа, до 2 часа да се върнем. То беше 4 часа и половина, като иска да вари в Хамбург, ние 8 часа трябва да сме на работа. Кога ще учили, че се върши? И да, ма лятото други бяха сменти, човек, това се им понездаш чисто свето. Чисто свето. Виждат са динамото. Да. Живко и той. Тук и нема свърта, като светло, хора вика се разхождам. Не, той истина не може да си легнеш. 9 часа как си легнеш? И ставаш пак свето. Нощта е някаква 4-5 часа сигурно. Обаче забелязваш ли, че немските неща нямат много асортимент. Сега например стая риба. Това кой български магазин, ще има отпили мляко и тия риби ще са там. И от ушки му са от този гьол, ще има и морски риби даже. Да. Ти ще има и Много океански. неща ще има. Да. Ама тия риби са от този гьол. Това са тяхни риби. Ние тук. Да са ги опушили наистина. Им те къде? Те за какво да дават пари за такова? Те са някакви руснаци са ги взели под найем, защото когато за валите си говорих, това пак на руски ми говориш. Мъжа пак ми обясняваш. Ти Казахстан, ти някакви такива като нас, бонаци. 10 години тук живеем. Аз се питам. Аз още трябва да я питам. Приказваш ли се? Тя да разбра, че руския не е толкова силен, колкото и немския. С руски много приказвам. Какъв хуй да държа, като ти каза, че го мълчиш? Що толкова има да ти каже цената на риботия бахти? Ти кажа, страшно тук тегли, направо се изпотих по един път. Към ще каже 10 евро, не може да ми купи рибката. Не, ще кажем Цурико е, той Цурико взема 6-7 езика. Тя ще я върна, ама идеята, че са дояли сега беричка, къде си? Аз съм смък с лисица. С какво са? Лисицата ми. Каква лисица? Може лисица. Къде е? Пред там с сървата. Лисица ли? Колко ще взема? Не, това че съм 1,5. Ти всеки път 1 часа ми казваш, бързо действаме. Ако прикажеш 4, Джей ми каза 1 часа. Как? Пак идем. Пак един. Колко трябва да 2,5. заливи? Чакай, тук надясно е. Аз ли се намали, ама мисля, че знае. Да не идваш хубаво среща. Той от тук може да се отиде, ама малко. Не, тук му обикаля. Еми, 4 км. Два и 5. Ние пак добре сме, много хубаво сме се оправили. Знаеш, че 12 часа тръгва. О, този часовник не направи по новото време. Ема, това ще каза, ама. А само към Линден? Да. Линденберг, не знаеш на Соня селото, бе. Не знам. Кажи карай към червената, ще карай към червената. Карай към заплатите. Велосипедиста. Да, то между другото има някакъв панер и цел били поканени. Малко ма съмня тази работа, ма има омач. Право вид че има панер и че е поканен. А джапа. Не, има омач, за мача ще трябва да има пие. Ти си дълги в багажите, нали те? Да. Те сами се ударят. Като гледам кафе, въобще не разбра, че минава кола. Внимай, тук е гърбицата. Да е гърбата. Тя ли е много за подценяне, като не знаеш. По-отолитна направиш. Може да те изстреля в орбита.
знам, тия твоите големи тизети, ти като валя ги минаш. Ползо тия малки гумички и цукара, че забрави. То са спортно, то се усеща. Да. Вика ми це, това аз пук ще го оставим и тук е по-лъго го ебах майката, той им наду главата. Да спира тази музика, моля е цяло. Радио ли да ти пусна? Първо, нищо не ми пускай. Аз ще пусна и сега, като се качим. Веселина. Не висим на планета. Или Балканик. То скоро е шеф, Обаче ни намаля, забелязваш, че ни намаля. Че